Добър ден! Отново сме на сградата на Synergy Build, за да погледнем как вървят строителните дейности. В момента влизаме тук в едно от помещенията. Това е баня. Както виждате, в момента се работи по водопроводната система. Здравейте! Можете ли да ми кажете защо я правите тази изолация? Тук гледам. Слагаме специална изолация K-Flex 10 мм дебелина, за да обира линейното разширение и да не се получава конденс на студената вода. Разбирам. Иначе инсталацията изграждаме с чешки тръби полипропиленови. Така. Гаранция така, че 100 години. 100 години гаранция. Още не е изпробвано. Да, не са минали 100 години, за да се докаже, но това са заявките. Канализацията се изгражда с усилено ПВЦ. Така. Добре, чудесно. Значи от към водопроводна система всичко е топ. Всичко е топ. Да. Добре, благодаря много за отделеното време. Приятна работа. И на вас хубав ден.